И здравейте хора, аз съм Мацпсен и се завръщаме отново във втория епизод в Ironcraft на Warp PvP. Така, да напишем на хората. Така, да започваме. И да започваме тръпна хората. Така. Излизаме. Доста малко хора има, не знам защо, на PvP-то. Но видим там дали нашите приятелчета са горе. Да. Добре, пак не дропна главата. Да напишеме да дойдат. Добре. Да, забравих да ви кажа, да ви покажа главите ми, които съм ги събрала от този път съм ги събрал. Така. Те са на третия етаж. Ето ги. Ето ви Бескин, ето ви другите. Имам всякакви най-различни и скоро ще правя нещо като музей за глави или хеадшоп. Така. Да. Добре, странно, защо ме върна тук? Нещо е прецакам бак. Добре. Добре, виждаме едва някакви надписи там. Ще ходим да ги пием. Охо, тук се развива кетч. Айде да мрете, нали? Добре. Целиш ли го? Не. Добре, его какера. Айде да се махнем от него. Добре, не ми харесва. Около мене само хакери има. Страх ме е да вляза горе. Защото ще ме убият. Не се занимавам с хакери. Той ще умре.
О! Не. Добре, няма ги, слава богу. Сета ми... Буките са ми критика. О, комеле. Ето както виждате този с лайк. Хакера. CD нещо стана много видео. Нещо ме връща, не знам защо. Гледайте го, този бие докато яде ейпълка. Това е... Ето го, вижте, този не бие в игра. Айде. Ето сега. Няма на света. Ето го админе OCD Gamer 234 е хакер. Ето локет, това означава, че има хакери. И е напълно вярно, ето го. Ето не отвръща на ударите. Това бе Анто. Не. Не. Добре, на този му дроп на главата, обаче няма скин. Това беше тъпо. Къде? Охо, айде повече. Тук много много. Не. Не, то направо... Била и хакери навсякъде. Спидер, ого, яко. Ставим на главата.
продължаваме. О, пак и тия хакери нямат край начин. Ого, то няма парапет. Ама се върти като има кнолбак, това се личи. Ето като го удара не излитва, не отива назаде. Охо-хо-хо! Ето гледайте го даже и флай. Как? О, пак и то не... Добре, да го убиваме, да видите, че ще летне. И някаква мудра така на хам. Ого, сета ми. Видяхте ли го? Целият е щупен. О, мисля ми от тия хакери. И добре хора, тези два клипа исках да ви покажа, може и още да има. Исках да ви покажа какви хакери има в сървъра и за админа да ги бамне. И това беше всичко от мене. Ако ви харесало се, абонирайте, лайквайте, коментирайте. И това беше от мене. Чао!